Скъпи приятели, обични в Господа, както Пламен каза, тази тема трябваше да посветим на месеца на християнското семейство. Месец ноември, в който така по един или по друг начин църквата с едно особено призвание така положи фокуса на нашето внимание, и то не случайно по време на рождественските пости, върху тази най-мъничка святост в човешкия живот, с която всъщност започна човешкия живот и която всъщност има за цел да отобрази в себе си изключително много неща. И ми прави особено впечатление това, че когато в останалите тематики и рубрики се засегне всичко свързано с християнското семейство, интересът е много голям. И е нормално да бъде така в интерес на истината. Аз благодаря на Бог, че Софийска света митрополия в своята духовна грижа и проповед е успяла достатъчно добре да обособи в 4 духовно-информационни потока това, което коства нашия интерес като съвременни християни и това, което ползва спасението на душата. Не забелязвам, че независимо от това, че те са, така да кажем, строго профилирани светилци, съответно духовна просвета, в случая, както говорим за библистика и съвремието, всъщност ми прави впечатление, че семейството като смисъл, като проблематика, като цел, като начин на живот, за нас, българите, православни християни, продължава да бъде след вярата и с вярата ценност номер 1. Това е прекрасно, трябва да ви кажа, защото винаги от всичко, което съм чел и съм преживял в своя близо 30 годишен, много скромен, така и нищожен опит като свещеник, винаги съм виждал, че вярата и рода са една обща спойка от тези две неща, които винаги са били обединени в себе си и явно продължават да бъдат една духовна скала за народа ни. Опитваме се да поставим своя фокус върху това как е било в началото. И ще ви обясня защо. Всеки един от вас, който отваря страницата на свещеното писание, знаете ли, без да отворите тези страници поне един път в деня или поне един път на 2 дни, сърцето ви остава без храна и без вода. Няма вяра. Няма живот без докосване до Божието Слово. Повярвайте ми. Всеки път, когато в своето слово и проповед Богочовекът Христос благовести и разкрива истини на Царството Божие, нравствени норми, показва път на спасение, често пъти той срещу себе си изкусността на юдейските учители, законници. И всяко негово слово винаги започва така, но в началото не беше тъй. Затова ние толкова говорим за това начало. Онова начало, което наистина трябва да се превърне в нас и за нас, не е един идеал, към който се стремим, ами нещо съвсем постижимо, за което е създаден човека, за което продължава да го има тук на тази земя и нещо, към което всички ние сме призвани и то много, много, много активно, изключително активно. Това не е просто теоретическо познание, трябва или не трябва. Това е отправна точка на нашия живот. И ние днеска ще разберем защо е толкова важно. И всеки път акцентираме върху това, че за да може да коментираме съвременната многоликост на всичко свързано с свещеното писание, грях, святост, добро, зло, правилно, неправилно, изкушение, изпитание, в случая брак, семейство, първо трябва да знаем кой е идеала. Трябва да се придържаме към
чистотата на нашето учение, защото не само и днес, винаги през вековете, вие ще забележите, тук някои моменти съм отбелязал, колкото повече единението с Бога след грехопадението намалява, толкова повече започва да възниква алтернативата на Бога. Знам, че тази дума в християнския речник не би трябвало да има, но искам да ви кажа, че днес алтернативите са толкова много, че наистина човек се нуждае от път и истина и живот, които да са категорични, които да са ясни, и ние сме обяснявали защо нашата вяра носи точно това, има православна, правилно славеща Бога. Да се върнем към тематиката. Библейското семейство. За християнското семейство говори много. Обаче за първото библейско семейство си мисля, че за всичко, което е, както казахме в началото, много рядко се сещаме. И това не е само защото то е някак си отдалечено в едно много абстрактно време, далеч назад във времето. Вие ще видите, че всъщност времената, годините, те нямат никакво значение спрямо онова, към което ние се стремим като вярващи хора. И това, което се преживяваме, изпитваме. Точно обратното. Като че ли в това гледаме, което е назад, а това, което сме сред него в момента, носи някакси така трудност, неудовлетвореност, напрежение. Обаче всъщност ще разберем, че по Божия промисъл противоположностите не раждат задължително грях и противопоставяне, и обратното, единството не означава обезличаване. Сега ще разберем защо. И така, още при първата посочка, тъй като миналата беседа имаше един въпрос към това нещо, още при първата посочка за последния творчески ден, това е шестия ден, в който вече светът, който познаваме, е сътворен и завършихме с венеца на това творение човека, още там при първата посочка, аз ще си позволя и да го подчертая и да го цитирам, защото то е много мъничко, вече се говори за множественост. Чуйте. Говорим за първа глава от Битие, 27 стих. И сътвори Бог човека по свой образ и подобие, по Божий образ го сътвори, мъж и жена ги сътвори. И благослови ги Бог, като рече: плодете се, множете се, пълнете земята, обладайте я и господарувайте. По-нататък, във втора глава, вече има една сегрегация, едно разделение, едно уясняване на творческия процес при човека, но самият факт, че още при първото споменаване се говори за многоликостта на човешкия род и тя не е просто аз, ти, той, тя, ами са две лица събрани в едно, говори, че в плана на Божието домостроителство това заема изключително основно място. Основно място заема и в смисъла на човешкото съществуване. И така, по Божий образ ги сътвори, мъж и жена ги сътвори. Би трябвало с това за нас, като вярващи хора, напълно да се изчерпи темата за 3, 4, 15 и 20 пол. Това са все неща, които ние все още не сме засегнали. Аз вярвам, че ако Бог е благословил, ще имаме възможност да говорим и върху тази много съвременна проблематика. Но вижте, все още не отразяваме пълни размишления върху съвремието, защото първо ни трябва основа, на която да стъпим. За да имаме правилните разсъждения, правилния поглед, първо трябва да сме се убедили чрез Божието Слово в истината. Трябва да познаваме истината. Тогава вече можем да коментираме, да разсъждаваме. То не е лесно, но с Божията помощ трябва да служи за едно правилно ориентиране в съвременната проблематика на този проблем. И така, мъж и жена ги сътвори. Ами всичко знаем, че в началото Бог е сътворил човека, нарекал го е с името Адам, еврейската дума Адама, която означава земна пръст. Знаем, ние още миналия път говорихме, че Бог поставя
тази глава на човешкия род, мъжа сред заобикалящия го свят. И той започва да се учи. Не само започва да се учи, той започва да се самоопределя и да се самоосъзнава. Но не може да направи това, преди да има сравнение. И сравнението за него е всичко, което Бог е сътворил около него и което му предлага. Така човекът се самоопределя и самоосъзнава. Защото след като, образно казано, Бог го привежда, за да назове всичко с имената, а за да дадеш име, трябва да опознаеш. Ние не знаем това колко време е коствало. Ден ли е било, година ли е било, може би няма и значение. Но всъщност колкото повече опознава смисълът на творението, законите вложени в него, процесите, които го карат да се развива, толкова повече човека самоосъзнава себе си. И когато, така да се каже, той е на финалната права и е придобил опитно си разбиране за всичко, което го заобикаля, той стига, вижте чак в края, в финала, той стига до самоосъзнаването, че нещо му липсва. Преди това не го е знаел. Не го е разбирал, не го е чувствал. Но нещо в душата му се отключва. Не случайно Бог не е създал жената преди това. Човек лесно губи даденостите. Той не ги оценява. Той не ги разбира. Той ги пропилява с много лесна ръка. Когато обаче нещо премине през сърцето ти, когато добиеш убеденост и нужда то да съществува, нещата са по-различни. И така. Адам разбира за своята недостатъчност и вижте, говоря своята. Нищо друго не му липсва. Той има над себе си своя небесен създател, Творец, Бог. Има планетата като свой дом. Има прекрасните плодове и атмосферата на Земята с климат и с всичко, което му е нужно, за да живее. Той е поставен в най-хубавата географска зона, ако мога така да се изрека, която казахме, че наричаме, Библията я нарича градина. Аз ви обясних миналия път, че семитската дума парт или парду, която е в основата на латинското paradise, означава оградено, беззащитно място, в което човек може да живее спокойно. Всъщност ние миналия път говорихме, че раят има едно двояко значение, тъй като самият човек е двояк, той е двусъставен. Той притежава в себе си, без да го разбира и осъзнава, единението на две неща, които като че ли са несъвместими. И дух, и тяло. И душа, и материя. Неща, които някакси ние ги приемаме за антагонични, но ето по Божията премъдрост те са съчетани в едно и би трябвало да водят човека към едно изключително съвършено и високо назначение. И така. Този рай казахме, че е двояк. Той е физически, географски, телесен, чувствен. На човека не му липсва нищо. Вода, колкото искаш. Цели 4 реки са изброени, че ограждат рая. За Тигри и Ефрат знаете къде се намират. Наскоро четах едни много интересни съвременни географски проучвания, които може би откриват старите речни корита на Гихон и Фисон, първите две, които са упоменати точно в този локализиран район около двуречието в Месопотамия. За кой ли път науката ще потвърди това, което Свещеното писание говори. Но всъщност акцента не е върху материалността на рая, акцента за първата човешка двойка ще падне върху духовността на рая. И вие ще видите, когато започнем да говорим, интересно как ще говорим толкова много за неща, които се съдържат в толкова кратки изречения, но ще видите, че е така. Интересът ще падне върху това, което първата човешка двойка трябва да изпита и да усети и да вкуси
и с едното си, и с другото естество. И с осезанията на духа си, и с осезанията на тялото си. Затова и Битие писателя, знаете кой е автор на първите 5 книги, нали така? Свети пророк и боговидец Моисей. Не забравяйте, че това е човек, който живее в определена историческа епоха, който е свикнал с определени човешки представи, особено сред израелтяните, който се съобразява с бит, с нрав, с степен на разбиране и порядък в тогавашното юдейско общество. Така че, когато след малко заговорим за първото библейско семейство, ще видите как са смесени и истина, и алегория, и до някъде ограниченията в разбирането на тогавашното общество за тези неща, но това в никакъв случай не пречи при едно добро тълкуване правилно да разберем нещата. И така, когато говорим за брак, за семейство, ние съвременните християни разбираме нещо, което ми се струва, че почти по същия начин са го разбирали и хората преди, да кажем, 1000 години. Знаете, че Моисеевото петокнижие, условно да го кажем, според изследователите на Свещеното писание, е писано около 2000 години преди Христа. Това е така, защото човекът дълбоко в себе си има една естествена понятност за основните неща в живота, които се дължат на това, че той е сътворен от самия Бог. Тоест, дълбоко в себе си човекът носи разбиране, понятност, критерии, ценности, които независимо от това дали ще ги препотвърди или не потвърди епохата в пълнота, те все пак продължават да съществуват в него. И аз ще ви покажа, че дори греха не е успял да ги победи. След малко ще разберем защо. И така. Започваме разказа с сътворението на мъжа, на жената. Разговаряхме за осъзнатостта, за недостатъчността на мъжа. И това, което той разбира и осъзнава, не е, че му е скучно да е сам. Скучно няма. Толкова много неща има около него. Скуката и недостатъчността ще дойдат от липсата на споделеност. И сега ще кажем, добре де, има Бог. Той говори лице в лице с Бога, разговаря непосредствено с Него, общува. Така е. Но целият останал свят съдържа в себе си възможността за споделеност. И човекът разбира и осъзнава, че тази споделеност на човек спрямо човека му липсва. И когато това нещо вече става осъзнато, в неговото душа се прокрадва и, забележете, не само неговото първо желание, ами неговата първа молитва към Бога. Вие замислили ли сте се, защо Бог сътворява жената? Адам може да чувства 1000 неща, но ако не ги изрази в желание към Бога, дали Бог ще ги приведе към Него? Спокойно може да наречем този момент на осъзнатост и на разбиране за споделеността на чувства, на живот, на смисъл, първата молитва на Адам към Бога. И Бог удовлетворява тази молитва, и то по един изключителен, особен и уникален начин. За онова, за което Адам чувства нужда и необходимост, то не използва друга материя, не използва някаква друга матрица или образец, той използва самия Адам. Битие писателя образно е нарекал, че взима от неговото ребро и създава, естествено, физически жената. Сега има много разсъждения и тълкования на светите отци, защо пък точно от реброто, защо не от някоя друга човешка част. Има и съвременни тълкователи на Библията, които пък съвсем смело отиват в някакви микромолекулярни, биологични трактовки. Истината е, че от чисто физическа гледна точка, по начина по който църквата ни учи,
съвместимостта на нашият емоционален орган, който наричаме душа, а често пъти използваме думата сърце, въпреки че сърце важи за нашия физически орган, най-голямата физическа близост до тази емоционалност е тази част на човека. Неговите гърди, неговите ребра. Та не случайно, като глас на неговото сърце, като плод на това, което той е усетил, като желание за споделеност, за необходимост, за липсата на самота, е всъщност от неговата природа Бог да създаде втория човек, който притежава същата природа, но забележете, има своя личност. Затова и нашата тема беше така в един изкуствен сблъскан резонанс, който говореше единство и противоречие. Така, материята на първата човешка двойка, и спокойно вече можем да я наречем на първия човешки брак, на първото човешко семейство, е една. Това е телесността. Защо направо го нареках брак и семейство? Ами защото се е появила осъзната необходимост в сърцето на Адам, защото щом вижда Ева, която Бог му представя, ние не бихме казали така в съвременния език, но предполагам, че в онези времена да наречеш някой, че е кост от костите ти, плът от плътта ти, означава да му се обясниш в най-топлата си любов. Така го разбирам аз. Защото веднага след това следва едно утвърждаване на това признаване на Адам, на това, което той вижда в лицето на Ева, и вижте какво е то веднага след това. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си и ще бъдат двамата една плът. Това са вече Божии думи. Те мъничко седат в страни от контекста на разказа какво се случва, но ако човек провери в паралелите в свещеното писание на Новия Завет, самия Господ Исус Христос влага тези думи в устата на Бога. Онова, което прави свещеникът в днешно време, измогвайки Божието благословение за двама човека, които се съчетават в любов пред Светата Църква, ето ви е първата форма. И то истина излязла от Божиите уста. Умишлено акцентирам върху това, защото онова, което Бог изрича, там няма място за съмнение. Там нито има какво да се прибави, нито има какво да се отнеме. То е безусловна истина. Казвам го, защото нашата вяра, като православни християни, трябва да има в себе си твърд. Трябва да има каменна опора. Всичките тези неща, които излизат от Божията уста, са каменната опора на нашето сърце. Върху тях ние не разсъждаваме с цел да ги оборим. Може да разсъждаваме само до толкова, доколкото да ги обясним и да ги приемем за себе си. Но не за да ги оспорваме, да ги оборваме и да търсиме някакъв друг измислен смисъл. След малко едно друго същество ще направи точно обратното. То ще се опита да принесе друга алтернатива за познанието на света. И ще предложи на първата човешка двойка, на първия библейски брак, на първите съпрузи, алтернатива за живота. Ще видите какво ще използва то като мотив. И така, първата човешка двойка, създадена от Бога, осъзната чрез първия човек Адам, който вижте какво им измисля за своята съпруга. Той продължава и аз мога да кажа, че в хода на библейският разказ това е последното название в Божието мироздание, което Адам дава. Да, той нарича птици, животни, нещата около себе си, обстоятелства и така нататък, но като че ли финала на неговата познавателна дейност, която вече е свързана с най-силното желание в неговото сърце, завършва с това име Ева – живот. И тук не говорим само за биологичен живот. И така, първата човешка двойка е на лице. Тя възниква
от любовта. Тази любов е благословена от Бога. Пътят пред нея е показан. Любовта трябва да разцъфне. Тя не трябва да остане несподелена, егоистична, човек за човека, мъжа за жената, мъжа за мъжа, жената за жената. Тази земя, която Бог предлага, трябва да се насели. Няма да се насели от двама човека. Трябват повече. И Бог е създал всички необходими условия, за да може това нещо да се случи. Днес съвременният свят използва една дума, която аз лично не харесвам. Това е просто мой избор. Аз не харесвам думата секс. Но изключително много харесвам думата единение на любовта. Физическо ли ще бъде единение в любовта? Духовно ли ще бъде? Важното е, че има единение в любовта. Бог е създал първата човешка дворка, първата съпрузи, така че в нищо в своето биологическо и духовно съществуване да нямат недоимък. Нищо, което да може да ги спре, нищо, което да им попречи, защото не забравяйте по какъв начин завършва Божията презумпция за всеки един сътворен ден. Видя Бог, че беше добро. Така че днес, когато, и то това не е от днес, това е сигурно от времето на философията, еклектиката, още по времето на елинизма, назад върнато във вековете, особено пък в днешно време, когато човешката мисъл в нейните различни измерения започна да предлага истини, започва да противопоставя онова, което Бог е решил, че спасява в едно, а не противопоставено. Когато днес започне да не се говори, че единението в физическо отношение е нещо зло, греховно, че единствено духовното единение между двама човека може да осъществи назначението, святост на човека, трябва да знаете, че не е истина. Трябва да го знаете, защото свещеното писание е това, което разкрива истината. Ако някой желае да спори с нас, нека да спори с Бога. Светия апостол Павел говори, че християнските църкви няма ли обичая да спорят. Така. Казвам го това, защото днес, може би в желанието за една проява на духовност сред съвременните християни, на тялото започва да се гледа като на нещо, което има го в неоплатонизма, той възниква горе-долу по времето на живота на Спасителя и неговата проповед. Има го и по-съвременно развито през вековете, че тялото е нещо като окова, тялото е нещо като верига, като котва за душата, че той ограничава, че той носи нещо зло. Това е някаква частична истина до толкова и доколкото само тялото подчиним на греха. Ние ще видим как в хода на развитието на след грехопадението човека минава точно в това, даже и за съпружеската двойка ще говорим, тук е нашия акцент. Но вие трябва да знаете едно. И в Адам, и в Ева, като отделни личности, с едно телесно естество, което Бог освещава не само да го притежават за себе си, но съчетани в чувството на любовта и единението, той нарича, че те двамата носят една плът. И после навсякъде в старозаветната библейска мисъл, особено в апогея на новозаветното благовестие от страна на Господ и на апостолите, вие ще видите, че там разбирането не е като за нещо зло, паднало, вериго, окова, тъмници, точно обратното. Призива е тези две естества отново да се стремят към онази прекрасна, съвършенна хармония, а пък те по-отделно взети и съчетани в едно между мъжа и жената, свещения съюз на брака, да преследват създаването на изпреварващата святост. Знам, че тази дума не сте я чували, аз винаги проповядвам на хората в храма така. Този храм не е по-свят от вас. Този храм го освещавате вие. Ако вие дойдете тук
или където и да е, в който и Божий дом, с покварен храм на сърцето си, привнасяте тази поквара и тук. С други думи, светостта не започва от сградата и архитектурата. Тя не се намира там, не се крие по ъглите или в тухлите. Светостта започва тук. И така, първото човешко семейство. Благословено в обич, в любов, в грижа. Някой ще каже, някак си много бързичко отминаха нещата. Няма някакви възвишени понятия, не се говори какъв да бъде мъжа към жената, жената към мъжа. Не е имало нужда. Хората са общували лице в лице с Бога, усещали са Бога. Знаете ли какво говорят светиите, когато общуват с Бога? Няма нужда от думи. Не мога да го опиша, не мога да го изрека. Така е, защото при общението с Бога всичко онова, което строи от Него, мир, любов, доброта, обич, всичко е ясно за душата. Няма нужда да се обяснява. Тя го чувства, тя живее в Него. Та заради това не е имало нужда и толкова детайлно битие писателя да описва. Вие да виждате някъде в началото Бог да казва на човека обичай ме. Не. Всичко говори и се разбира от само себе си. И така, Адам и Ева, благословени от Бог в своята любов, съществуващи заради своята любов, са поселени в рая. Духовния и материалния. За материалния се казва, че трябвало да обработват и да пазят градината, в която Бог ги поселил. Ами със сигурност, когато живееш на определено място, в определен хабитат, опознавайки го, ти разбираш това, което е добро и хубаво за него и го поддържаш. Всички ние го правим всекидневно в живота си. Но думата за обработване и пазене отново има своето двояко значение. Отново коства и телесния, материалния, и духовния рай. Помните ли притчата за сеяча? Там се говореше за обработка на земята, нали? И за семена, но си имаше нещо съвсем друго на предвид. Ето ви тук пак. Ето ви и земя, ето ви обработка, ето ви пазене. Отново отиваме към почвата на човешкото сърце. Отново отиваме към духовния рай, който е по-важния, като внимание, като акцент. Излиза, че човешката душевност, по начин на който няколко пъти миналия път отбелязахме, макар и сътворена от Бога безгрешна, тя има да извърви много дълъг път към светостта. Безгрешен не означава свят. Миналия път го споделихме. Светостта е доброволен акт. Усилие, разбиране, стремеж. Светостта е път, който първата човешка двойка тепърва трябва да извърви. Това не е само път към Бога. На първо място е път към Бога. Светостта и път е един спрямо други, който трябва да извървят. Да, пожелали са се, обикнали са, имат своето единение, но знаете ли още колко неща трябва да опознаят? Аз спокойно мога да кажа, че в един момент Адам и Ева мислят, че знаят всичко за себе си, в следващия момент, когато се появява греха, те разбират, че нищо не знаят за себе си. Защо? Както Бог призовава към стремление в доброто, така и греха и злото призовават към промяна и възбужда тази промяна. Но ние все още се връщаме към времето, когато грехът не съществува. Адам и Ева живеят в своя телесен рай и трябва да мислят и да внимават върху своя душевен рай. Когато си спомним за двете най-големи заповеди, които Божия Син Христос определи за човеците, те бяха любов. Нагоре към Бога, нагоре вертикалата и хоризонтално към човек. Нищо по-различно не е било и за първата съпружеска двойка Адам и Ева.
да обработват и да пазят градината на своите сърца е означавало именно това. Пазете любовта, не я приемайте за даденост. Пазете се един друг, не се приемайте за даденост. Обичайте се и бъдете всичко един за друг след Бога. И може би до някое време е било така. След това идва истинското изпитание, проверката на това пазене, обработка на тази душевна градина. Вижте, за другия материалния рай нищо не се говори. Има ли са мотики, има ли са гребла, няма значение, поливали ли са цветя. Явно всичко Бог е устроил по чуден начин, който е благоприятствал минималните усилия на човек. Защото за голяма част от райското състояние на първата човешка двойка не разбираме само за това какво се говори преди греха. Много голямо обяснение се дава после, когато нещата отиват към злото, което и до ден днешен обединява и разединява най-силно семейството през хилядолетията човешка история. Различност, която трябва да бъде обединена чрез любовта. Забележете, не сливане на идентичности, не обезличаването на единия за сметка на другия. След малко ще разберем, че това го прави греха. Не подчинението на по-слабия на по-силния. Това пак го прави греха. А възможността две допълващи се личностни същества да могат да живеят един Бог, един живот в едно чувство към един Бог. И така. Адам и Ева заживяват по този начин, при тях се изправи и първият им избор. Сега много интересно нещо ми направи и винаги ми е правило на мен впечатление, когато чета този случай за грехопадението. Врага на човешкото спасение, ние знаем кой се крие зад образа на змията, говорили сме защо се използва образа на змията като влечуго, не защото трябва да виждаме буквално в него същество, което трябва да бъде унищожено и така нататък. Просто във времето, когато се пише Моисеевето петокнижие, знаете, че израелският народ е в един много голям ход на изгнание в Синайската пустиня. Той продължава 40 години. Това е извеждането от египетското робство, пътя към обетованата ханаанската земя. Живота в пустинята е нещо много трудно и много страшно и сурово. И най-големия противник на една племенна общност, каквито са били юдеите, освен жаркото слънце, освен липсата на вода, сигурно са били отровните змии. От тях по принцип винаги много хора загиват и до ден днешен. Помните случая с медната змия, която се издига от Моисей. Така че не натоварвайте биологичния, животинския образ на змията с някаква конкретика за зло. Просто тук се използва нещо, което юдейския народ своето разбиране тогава може да олицетвори и да разбере. Интересното е, че тази съпружеска двойка, която трябва да живее в единение, като казваме без да слива, без да потиска, без да обезличава единия личността на другия, защото всеки един от тях носи, и ние много добре го знаем, че личността на мъжа е различна от личността на жената, различието не означава зло. Тук говорим за допълване. Но виждаме, че врага на човешкото спасение, сатаната, пристъпва към змията, към жената във време, когато тя е сама. Това винаги ми е правило впечатление. И си мисля за този съвременен свят, в който по такъв начин човешките взаимоотношения са устроени, че много често семействата са разделени поради професионални ангажименти, поради ред обективни причини. Колко е лесничко в един такъв момент на самота, да го наречем условно, на разделено злото да приближи без да усеща човек до него. Особено по отношение на едно семейство. И така, в един такъв момент на самота или липса на Адам, сатаната пристъпва до Ева, провежда един разговор, който, ако трябва да сме откровени, този разговор започва изкушаващо,
Но Ева не откликва на това, на тази изкушаващост. Сатана те пита чрез лъжа, вярно ли е, да не посягате към нищо, което предлага райската градина като плодове. И тя казва, не е вярно. Бог ни каза единствено да не посягаме от това дърво, което съответно познава доброто и злото от него. Така че тук виждаме един правилен отговор, който така напълно е съвместим с истината на Божието обещание. Следващия въпрос обаче е още по-изкушаващ, когато така сатаната пристъпва, вече конкретно и говори, Бог ви лъже, той не ви казва истината. Перефразирам, но думите са тези. Вкусите ли го, ставате като него, придобивате знания, придобивате мъдрост. Тук вече разбираме, че не става въпрос за ябълки. Пък след малко ще говорим в древните семитски народи, ако европейския образ на греховния плод е ябълката, защото е разпространен сред нашите ширини, след малко ще кажем кой е семитския образ на забранения плод и това е плода на смокинята. Ще ви обясня защо. Тук се появява изкушението за нещата. Тук разбираме, че човекът започва да се изкушава и да се примамва от алтернативата, че има нещо друго извън това, което Бог му е предложил. И тук застава големия дуализъм на двете неща – любов и доверие, спрямо знание и разбиране, защото това, което говори в Свещеното писание, жената се изкушава от плода, защото вижда, че той дава знание. Вижте, съвременния логичен, хладнологичен свят, рационален свят, практичен свят, ако с нещо противостои на ценностите, на морала и на първо място на християнската вяра, е точно студената практична логика. Тези неща Бог не ги е създал, за да бъдат в някакъв дуализъм, но ето, че това нещо разделя човека от Бога. А знаете какво е станало преди да го има сътворението на човека, нали? Знаем каква е библейската история за падането на ангелския свят, нали? И какви са причините. Как мислите, дали точно чрез това първите човеци не са се облажили в това да се противопоставят на Бога? Дали някой ни им е споделил и разказал как самия той се е противопоставил на Бога и колко може в неможенето си? Точно тази съпричастност на това, което сатаната споделя за себе си, точно тази алтернатива, че може и без Бога, защото той вече го живее този живот, а и останалите грехопаднали ангели, привеждат новото разбиране и новия поглед към света в първите хора. Нали не си мислите, че той ме говорил само за ябълки? Настроил ги срещу техния баща и създател. Без те да разбират, той ги настройва и един срещу друг. И когато започне да се разклаща доверието и любовта към основата, всичко останало се разгражда. Без да го разбират и осъзнават, Адам и Ева като че ли продължават по-старому, само дето им се отворили очите. Така пише. Днес ние имаме същия израз, отвориха ми се очите, видях това, означава виждам нещо по един различен начин, опитваме се да придадем някаква полза на това, отвориха ми се очите, разбрах истината. Те са разбрали истина, която не са имали полза от нея. Разбрали са, че човек може да живее и със злото. Истина е, спор няма, въпросът е, че не ги ползва. Тя е за гибел, не за спасение. И когато те започват да самоосъзнават себе си в новата реалност като съпрузи и като хора, става тогава, когато решава Бог да ги потърси. Сега, вижте, усещате ли, че те спират да търсят Бога? Бог тръгва да ги търси като изгубени, като някой, който досега е бил пред лицето му, а вече го няма.
като някой, който бяга, а не се стреми към него. И Битие писатели го пише. Щом чули гласа му, какво направили? Ами скрили се. Кой бяга от този, който обича? Те все още си мислят, че проблем между тях няма. Но всъщност проблема е дошъл и при тях. Защото когато Бог, образно казано, ги открива, кой ще се скрие от лицето Божие, и започва да ги зове и да ги предразполага, какво се е случило, защо се държите така, каква промяна е настъпила, не че не знае. Идеята е, че човека продължава да се самоосъзнава в новата реалност, реалността на греха. Но все още тази реалност има една отворена вратичка. И ще разберете защо това е смокининия лист, който използвате за препаска. Защото първото нещо, когато им се отворили очите и осъзнали новата реалност, която трябва да живеят, греха, злото, пошлото, те променили погледа един спрямо други. До тогава не разбирали, че нещо в тях може да бъде лошо и смущаващо. И то е красиво, прекрасно, идеално, съвършено. Бог така го е създал. Сега те вече гледат различно един на друг. Те са голи. Как не бяха голи допреди малко? Ами нямаше го греха. Нямаше го лошото, пошлото, злото. Веднага погледа им един спрямо други се променя. И те съшиват смокинини листа. Ще говорим защо смокинини листа. И така. Заставайки пред Божието лице, по-скоро заставайки Бог пред тях, защото Бог е като добрия пастир, Той търси изгубената овца. Той я открива, Той я понася, Той я връща обратно в стадото, Той се грижи за нея. Заставайки Господ пред тях и питайки ги да не би да се е случило нещо, колко нежно, между другото, това, което започвате, е да се самоотричат от вината си, да се самоотричат един от други. Адам бърза да упреква жената, която Бог му бил дал. Виждате ли как веднага, щом се разкъсва доверието и любовта към Бога, започва да се разкъсва всичко надолу по веригата, което Бог е създал и поверил в човешките ръце. Същия този Адам, който допреди няколко мига говориш, аз не мога да живея без човек до себе си. Господи, това е най-съкровеното желание на душата ми. Същия този Адам сега не само упреква това възлюбено същество, което обича уж повече от всичко, започва да упреква и този, който му е дал, неговия небесен баща и създател. Ето ви ги двата пика. Единия пик, при който го има създаването на първото библейско семейство и благословението му от Бога, и другия пик, при който чрез греха, противенето, противопоставянето на Бога, първото библейско семейство влиза в своя срив и разрив. Той не е окончателен веднага на момента. Обещах да ви поговоря за смокинята. Смокинините листа в древността са добре познати на хората, които живеят в областта на Близки изток, на Средиземноморието. Смокиня имаме даже и на нашите географски ширини. Знаете колко е полезна с нейните плодове. Смокинята обаче има едно свойство, което Спасителят използва в своята притча за безплодната смоковница. Това е единственото място, в което Спасителят проклина нещо. Никъде в свещеното писание на Новия Завет Господ не прави нещо разрушително, освен това. И ще ви обясня защо. Смокинята не е дърво. Тя е храст, който прилича на дърво. Забележете алегорията. Нещо скромно, което прилича на нещо значително по-значимо. Смокинята има една от най-тучната зелена корона в Близкия изток и древния свят. Листата са напоени обилно с вода. Всеки, който я види, желае да откъсне от нейния плод, да се приоти под нейната сянка. Когато веднъж Спасителят спрял до една такава безплодна смоковница, той я проклял, защото нямала плодове. И в Стария и в Новия Завет смокиновото дърво се оприличава на нещо, което
често изглежда като това, което не е. И чрез притчата за онзи лозар, който много се застъпил пред стопанина, да не бърза да сече смоковницата, ами да я натури, още мъничко да я погледа, още една година да й дадат, защото може да върже плодове, ние виждаме всъщност Божието дълготърпение и милосърдие. Смокиновото дърво винаги е случило като образ на хайде да опитаме още нещо, хайде да се опитаме да спасим дървото. В християнския смисъл на това, което се случва, да дадем още един шанс на човека и на това семейство. Те се покриват с смокинени листа, което означава, че Бог ги покрива със своето дълготърпение и очаква те да не излязат от рая. Бог не желае това. Единственият, който може да пожелае дали да бъде с Бога или не е човек, не Бог. Какво Бог желае, ние виждаме. Затова и смокинените листа все още прикриват тяхната голота. Разбирайте алегорията за сърцето. Бог очаква тяхното покаяние. Ние казахме, че покаянието така и не идва. Избора, който първото библейско семейство прави, е избор, който го усещаме и ние до ден днешен. И го виждаме в едни последствия, когато Бог описва състоянието на нещата, което ще бъде между съпрузите от тук нататък. Ще се прояви чисто физическата разлика между тях. Силният ще владее за сметка на по-слабия. Това, което ражда най-голямото чудо в живота, деторождението, ще бъде съпроводено с мъка. Това, което ще храни плода на тяхната любов, техните деца и наследници земята, вече няма да отдава плодовете си с благословение. От тук нататък започват трудностите за първото библейско семейство. Времето ни напредна, темата е много хубава и обширна, извинявам се, аз и половината не казах от това, което исках, но всичките тези неща трябваше да ги изговорим и трябваше да ги отбележим, защото когато след нова година, новогодишния вече цикъл лекции през следващата година започнем да говорим за християнския аспект на нещата, ние трябва, пак може би се повтарям, да знаеме каква е библейската основа, върху която полагаме нашите разсъждения. Това ще ни обясни защо съвременните семейства ги няма, защо са трудни за създаване, защо ако ги има е толкова проблематично дори и за вярващи хора да намерят пътя към Бога заедно и пътят един към друг. Корените на всичко това лежи в тази библейска история. Нищо не се е променило, повярвайте ми. Човешката душевност е същата, изпитанията са същите, благодарим на Бог, че освен трудността, и имаме смисъла на библейския брак и библейското семейство, тя пак продължава същата общуването с Бог. Благодарим на Бог, че Той не се променя, че там няма промяна. Заради това и в светостта на новозаветното благовестие и в живота на новозаветните светии, когато вече Спасителят по плът преустановява последиците от това грехопадение, ние ще видим как спасението на едно семейство по образеца на библейското преди грехопадението се случва на толкова много места в новозаветната история на светиите.